Винаги съм вярвал, че израелците могат да създадат нещо супер грозно. Еми ето го. Пистолета Барак. Барак, името му отговаря. Обаче не е чак толкова точно. Сега Барак куче има като тип улично, обаче това е по-грозно от едно куче, което може да го видиш на пътя. Поне се надявам да блесте с някакви уникални безаналогови качества. За да е толкова грозно, поне трябва да пробива бронежилетка от 150 метра. Поне. Защото наистина, като го гледам, като цяло дори не мога да разбера какво ги е накарало да направите и това е тук. Защо? Странно.